Hey, receiving your content. Hello guys, how are you doing? Връщаме се с втори пореден ден с стрим. Малко закъсняхме, ама ние спонтанно решихме да стримваме. Да. Не знаехме дали ще стримваме. В момента говоря на тия, които след това гледат стрима, защото тия в момента 10 човека няма да го запомнят. HammerheadBG, ти си първи. След това Ванката, Виктор, Георги, Радостина, Денката, Александър. Охо, станаха много. Те се събраха. Ко стана, е? Пречи тая блуза. Дай да фана, е. Лява дясна блуза. Ооо. Уйти, БГ. Ооо. На FIFA тая икона. Е, какво ми дава апдейти сега? Къпа, къпа, ето ги легендите. Добър вечер и от мен. Галин Николов, Чулаков, Малаков. Здрасти, Цак, здрасти, Уикак. Ние сме всички тука, само лески тесни. Всичките сме пресни. Вкарвам удар, честни. Ето вече събраха хората от вчера. Да. Днески специални трансфери ли ще има ли? Може да има. Може и да има с вас, да. Шервайте стрима, лайквайте. Е, какво ми даунлоудва сега, бе? Не, това са малки неща. Сме. Малки ли са? Да. А, защото аз... е четвъртък. Ти знаеш ли, че в четвъртък, всеки четвъртък, пес спират сървърите? Всеки вторник и четвъртък. Всеки четвъртък Ники Май ми го беше казал. Това, че пес си спирали сървърите, правили някакъв апдейт и тогава ги пускали. Е, вземете точно неделя, вече Иво Григоров веднага се включва. Е, добре. Е, виж. UEFA Euro 2020. О, да, то ще е при тях сега, да? Супер, защото ама... не е при FIFA, това е UEFA. Супер, ама, окей. Okay. Ще прати стрима, значи си най-големия Слав Чамурко. Щом шернеш стрима, щом ще лайкнеш. Той не си казал, че лайкнеш, но аз преценям, да, че лайкнеш. Лайк, сабскрайб. Така, който не е гледал, какво се случи вчера? Загубихме Суперкупата на Европа от Челси след продължения. Спечелихме Суперкупата на България срещу Ботев. Най-важното не си казал, вече сме на Суперстар. На Суперстар сме, където, да, там е много по-трудно, чудовищно. Да, трудно. И за първи път играем двамата за първи път в тази кариера. И другото важно е, че имаме Адама Траоре. Да. Какво стана с наградите? С моите награди ми не съм у нас и не съм ги отварял. Ще ги отворя, да, тия дни. Той не може да си пуска неговия профил от моя PlayStation, защото има възможност да го банна. Ми не, те няма да ме баннат, ама... Абе, света, да кай някаква причина, да не. Да. Ей, тава такова... Надразно, е така ще се. Защо не стримвате във Фейсбук? Ми, ти, защото не гледа. Защото не гледа, когато стримвахме. О, Ики пак си тук. И как аз преместих да живея у Ицак? Да, той ми е новия съквартирант. Нетко го изгоних. И сега утре, като не съм, що изгони? Да, да. Следващия матч срещу Черно море, Варна. Това е първият матч от сезона. Тимо Вернер в Челси. В истинския живот ли? В истинския живот ли е влязъл в Челси? Влязъл. Отишъл. Отишъл ли е наистина? Аз не знам, те казват. Ето, Тимо Вернер в Челси. Много нереално стана вече, пише някакъв. Кое му е нереалното пък сега? Че Тимо Вернер е в Челси? Как се чувстваме за днешния матч? Първия матч от сезона. Чувстваме се... Ето, че силният старт е ключа към титлата. Така ли се чувстваме? Играй Майнкрафт. Ще бием ли утре? Надявам се. Да, в истински. Още не. Само слух още не е потвърден. Еми... Димитър Бербатов в... Левски. Арсенал. Не, да, такъв изпълнителен директор в Левски. Да. Слух. Чакай сега. Абе, къде ми е моят джойстик, бе? Ето го. А, че ти беше с вчера. Не, няма значение. Еми добре, той е пусни. Не е включен. Включи го. Бесните пенсии идат. Бегай, че пристигат. Кажи някои техники за удари в FIFA 16. А, в FIFA 16? Финес! Какво беше FIFA 16? Не помня, брат. Значи, мога ти първата кажа FIFA, за... която аз почнах да играя за по-сериозно. За FIFA 18 100% дриването. Това FIFA 19 first time удари. Ама FIFA 16 ти ме върна... При мен го има това, че аз много трудно помня какво е работило в много-много стари, много стари 3 години назад. Виж, все още мога да вземем. До кога можем да вземем Greenwood? Защото аз искам да го вземем, обаче нямаме 16 000 заплата. Абе, аз не ми е много потърва, едва му... А, премести си го както искаш. Така? Да, бе, аз виждам всякак. Така? Даже и е така. Не, така е много. Какво падна?
Добре. Гришо ми спи в краката в момента. Гришо, одеве се гледахме с него тук. Да. Какво се гледахме? Той заспа. Който ми е видял снимката в... Аз в Инстаграм, аз още не съм я качил. Знаеш какво? В Фейсбук. Ще поддържам огъня тук. Renegotiate, за да може... Поддържа огъня да гори, да гори. Да, помниш гори. Ли ме от вчера? Помняте? Помня, че имаше Стефан, дето много пишеше съобщения. И аз го помня. Е, виж, паднаха 100 човека, защото... Що? Не знам що. Нямам идея, що. Сега трябва да изиграем този матч, за да видим какво ще стане, защото ние трябва задължително да продадем тоя. Някой от крилата ни. Виж колко много имаме. Трауре е добре, Симон е добре. Иванов, аре, той е вечен левскар. Двамена трябва да махнем, Насиру мога да махнем. Соломон няма да го махнем, защото е вдигнат, виж, 7-9 е вече. Той колко беше? 7-7 даже. 7-7 беше, да. Паулиньо също мога да е Чаулиньо. И така. Вие имате 7 крила, пишат, ха-ха. Ми да. Защото Наско Сираков ни даде крила. А как се правише... Budget settings. Кога ще отварям? Ми не знам, тия дни ще... Ще има награди 100%, хубави награди. Ми ето всичко е salary budget. Няма че, дай да почнем матча. Да. Ти си влязал вече, нали? Да. Ама чай да ви е само контроли. Айде виж. Тук са, добре. Ха, Гришо как хъка, не знам дали го чуват хората. Какво ви е мнението за Наско Сираков? Мисля, че Наско Сираков ще върне Левски направи. Еми, дано да го върне там, където му е място. Ето първият ден от сезона. Черно море, арата в сайт. Ама ние гостуваме на Тича, ли? Не бе, ние сме на Герена. На Герена трябва защо да... Виж, че съблекаваните са геренски. Да. Виж, Рос сега гледа, обаче... Добре, отиде в Реал. Да бе, отиша. Не чувате Гришо, еми, не го чувате. Какво, то тук ги надъхва. Надъхва ги. Те винаги е ни същи неща, да. Ей, кога е жребе за Шампионс лига? Много добър въпрос. Ой, то вече има. Да. Добре. Добре. Айде сега, вие сте най-верните 30 човек, които следят ПЕС. Сега ще видят, обаче другите, които не гледат ПЕС, няма да видят сега жребе за Шампионската лига. После ще го вие сте VIP в момента. Да. И со да ча... няма жребе. Плейофи, дай плейофите да видим. Няма жреби все още. Излъга ви Уики. Не, чакай, плейофи ще го има след първия кът някъде. Берое са паднали от Олимпиакос. Барселона с Фенербахче са 2 на 2. И 2 на 2... А не, това е първият матч. Мале, Барселона ако не влезе на Шампионска лига, те на кое място са били? Те Ман Сити играят. Ма чакай, що Барселона е... О! Мале, стресна. Хапската, и аз стреснах. Мале, си мислих, че някой влезе в апартамента, човек. Да, и вика Ицак! Мерси хапката, оп, Уики, помниш ли ме? Помниш ли хапката? Е, хапката ми донейтна, бе, доста даже хапка, благодаря ти. Скоро ще му стигам в моя канал. Не го казвам за донейтите, просто казвам. Защото с точно преди 5 минути преди пуснем стрима с Цяка, говорихме, че искаме да стримаме повече. Да, почваме. И ще почнем сериозно, да. Почваме. Да. Айде, пускай се. Пускай се, бе. Мале, човек, буквално помислих, че някой влезе в апартамента. Аз се стреснах изведнъж. Ицак! Ей, ма виж, пак са ни изморени, брат, за началото на сезона. Да. Сега трябва да играем с резервите срещу тия смешници. Не искам да обиждам Черно море, обаче... С смешници не... Днес прочетох... Мале, колко си... Еми, може да станат спонсори, да, Марио, може. Дано да има спонсори Левски. Мале, виж, само атакуващи хора сме посолили тук. О, Матей, фана стрима този път. О, ма, защото ние малко по-късно. Ние специално заради Матей го пуснахме по-късно. Мале, виж, Мартин Минчев ще го пусне, е такъв. Супер, значи ще гледам повече стримове и ще викам из къщата, като от Стефан Бере. Е, ако... Насиро е във форма, ще го пусна. Адамаш си почине в този матч. Адамаш е влега като резерва. Чули, Уики? Чуваме? Аз просто обръщам внимание на чата и правилно съм, правиш. Съм казал, че ще отговарям на всички, стига да се задават въпроси, които отговаряй, не се питаят толкова. Отговаряй! Задавайте си въпросите, просто да не са, примерно, що не стримваш в момента FIFA. Ванеса Горанова едно време се радвала, като съм играл в FIFA 16 на PlayStation 3. Аз си спомням, даже аз се купих FIFA 16, почнах да играя на PlayStation 3 и си купих PlayStation 4. Първата...
И трябваше да продавам FIFA, да. Първите клипове на FIFA, които съм видял в Боски YouTube, бяха на Ицака, между другото, и още не го познавах тога. Аз съм променил играта на YouTube. Да. Бихте ли направили, шегувам се, поредица заедно на PES с някой слаб отбор от България и да го развиете? Ми ние в момента това правим. И сега, как може така да говоря, да. Че не си истинска? Бабе, много добре, виж как много хубаво, виж какво е качеството. Много е добро качество. Как се мисля? Как се хвалим? Чакай да стане още по-добре. Опа! Да светне сто! Как сте, Фарони, Матей? Добре сме, ти как си? Имаш ли работа днеска? Колко дюнера направи? Колко бургера? Нещо друго правил ли си? О, е така, си дигна краката и съм супер. Имате ли трансферна цел, освен Greenwood? За сега не. Имахме някаква. Имахме... Дето не се... А, Халанд! Ама то при него беше много сложно. Халанд просто си обичал настоящия отбор и не искал да ходи, защото бил прекалено важна роля. Ама Гришо, какво се застоя при мен? Аз не мога да си пусна как... Ма дигни си, ако искаш е там или там. Така ще съм добре. Или да си ги дигна. Ми дигни си, ако. Еми, не... стола не отида до там, виж това колко по-напред. А, чакай, смачкам Гришо. Чакай, така ще съм мръдна. Не, бе, стой. Ако искаш е там... Стой, бе, спокойно, стой, Гришо, мой човек, няма. Може да си кичиш на моите крака. Ти склони крака на моето рамо. Айде, ето началото на сезона отново, ти си червен. Да, то това е направо розово, май. Добре. Сьомга. Не, не, това е първият матч. Що сподаваш пак, бе, брат? А, аз даже не разбрах и мислех, че ти играеш. О, хапката. Чакай. Извини, цак, като идвате в Димитровград, не го да го чек на паничка. Хапка, голям си. Хапка, спомням си ти даже да ни... На последния стрим май ми донейтна. След теб, в смисъл след този стрим не е имало други май. Да, голяма дума не казвай, голяма хапка не лапай. Утре ще ме пръснат от работа, Матей, правиш ли доставки до София? Опа, Кико Макдолов, който, много беше разочарован Христо от него. Брат, аналога не ти работи както трябва на джойстика. Така ли? Да, насочвам го да бяга нагоре. Дори не... И вчера, знаеш, затова съм направил толкова грешни пасове. Ама ти вчера игра с този джойстик. Така ли? Да. Ми не знам, обаче давам аналога нагоре и бяга направо. Исках да се освобода на килото и не бяга в тази посока. Тя дай да го правам това. Ицака има 4 джойстика между другото. Много ясно. Е, той е най-удърният, затова си ти там. Аз съм, играеш ли? Да, ей, колко бързо си чу. Сяп. Насиро ще центрира. То е доста по-запазен ми изглежда. Нашето село най-голямо. А така да влизате още, всеки може да шервате стрима, да го лайквате, най-големите сте. Да сабскрайбвате. Аз скачам. Защо напусна? Не знам, защо останал такова впечатление, че съм напуснал Team Sampi. Пусни си, ако искаш стрима вчера в началото, обясних цялата ситуация, няма никаква драма и не съм напуснал аз Sampi. Не бе, те питат, защото това е последната новина около тебе и твоето бъдеще. Да. Сега, Мартин Минчев, лош пас към Христо Рингов, може би пък Христо Рингов не се ориентира правилно. Къде е Станислав Чакъров в този момент? Не, ти. Що направи изкуствена засада, бе? Не съм искал, да, не бях аз. Ма що прави отбор изкуствена засада? Това ли не са ни тактиките? Не, просто случайно е станало, може би. Сега! Аз гледам възможно най-ново и чата и гледам и матч, естествено, няма да са... Мустафа. Така че, може да сте активни в чата. Ще отговарям на всичко, което видя. Аз гледам повече играта, защото съм слаб. Искам да спечелим. Христо Рингов се бори там! Скача Найджо! Айде! Удар! Ивака! Але, за мъжаците! Гол! Каха доволни сте, че нас вчера в едно собствен Хмелевски Ивак! Много сме доволни. Ей, я отиди малко натам. Ти искаш да чете. Искаш ли се разменим да четеш, защото ти повече четеш? Не бе, чакай. Аз виждам, нали сега съм... Ма ти повече четеш? Е, виждам хай. Добре, значи е така ще направим. Чакай. Брат, аз виждам, бе. О, още един Матей. Имаш донейт. Ей си, Матей, жив и здрав. Имаш донейт. А, 1-0 за Левски. 1-0 за Левски. Абе, Гришо, страхме да не ти примажа ръката, бе. Я мърди нататък. Ръката. Да, бе, мислих да не му такова на лапта. Бутай. Виж какъв гол. Мартин Минчев. Започва сезона с гол. А, вече да, е гол майстър. И пак срещу Черноморе. Той само на Черноморе. Той се радва. Еми, ще се радва много ясно. Ивака е между другото за Черноморе. Той това написа. И так как е павката. В момента е на гости. Ще паднете от нас от Черноморе. Сега ще видим. Сега играем в момента. Ето сега виждаме Мартин Минчев да реши да намери Найджел Робърта.
Приеми фейк шот, ама не исках да е... За сада. Ама исках да те изведа, ама и приеми фейк шот. Е, да бе, аз видях, не, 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 моя беше грешка, не стисна без диска. Ма видях, че нещо стана. Колко пари имате? 37 милиона? Почти събрахте пари за играта на Ивана, не той и цака вече изненада Ивана и купи играта. Да, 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 аз вече я купих. Даже от 9 цъкаше Ивана. Да. Хубаво сега! Се опитват да намерят Насиро Мохамед, който беше излязъл напред. Планирате ли нова поредица, питат хората ми. Сега нека да развием кариерата пък. Ще сега хубаво Холмър, капитана Левски в този двубой. Не пречи нещо друго да цъкваме. Левски трябва шампиона на България, така да кажа. И на шампионската лига. Да, трябва да започне силно. Трябва ли сезон, колега? Да, единствения български отбор в историята. Ох! В паска Минчев. Как е ти, да, бе? Копне Христо Рингов, който е по байцак. На Ивана хареса ли играта? А, хареса и много. Да, да, сега няма търпение да се прибере и да играе. Тя като ни види, че стримваме, ще се разплаче. Няма да се разплаче. Е, ама и ние чакаме да си дойде. Да. Тя се забави. Взели сме и пица, чакаме я. Лейте и цак, как се чака жената, е? Да, бе. Как се чака с кариера? Да, да, как? Така, стримва. Ема как да я чака? Христо Ринго сега подава към Саймън, който залъгва с едно движение. Връща към Христо. Фал! Мартин Минчев. Хубаво се обръща Мартин Минчев. Тук човек много бързо пресира това, че. Да, да. Къде е Ивана? Ивана е на работа. Какво работи сега ще е следващия въпрос? Тайна! Ивана, държи София. Да. Неагао. О, Насиро. О, е, ма как така си подаваш на теб? Аз никога не съм си подавал на себе. Ай не знай, ай не знай. Никога не съм си подавал на себе. Аз правя някакви тарикатулаци. И цяк, защо вече не играеш в FIFA? Защото съм слаб и ми е скучно. Добре. Ама днеска Вики ми купи Skulls. Ти си го купи, просто аз ти казах, че имаш коинса да го купи. Да. Защото той е 100 000 коинс вече. Не, че някой ще игра с него, ама... Да кажеш, не се знае, може сега август месец да се активизирам да игра. Август. Айде го бъртам. Айде бе! Е, какво айде бе? Какво айде? Къде е Рос? Рос, ако си тук, напиши, защото ще те бия, ако не напишеш. И сега няма да напиши. Пас, пас, пас! Еми той се пое грешно, той се пое назад, аз му дадох напред. Какво става? Мъж приятелка, имам приятелка. И аз имам. Сега, Христо Рингов. Вижда Найджел Робърта. Хубаво си поема. Засада. На ръба на засадата лик ще качиш ли видеото с Тоц. Френската лига. Да, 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 много ясно ще го кача, когато си отворя на играта. Аз още не съм ги отворил и не знам какво ще си падне. Преса на сините. Успешна е, Христо Рингов скача за глава, но за нещастие това, което се случи е, че Черно море атакува. Абе, защо имаме такива дупки в защитата, бе? Ами, защото сме и двамата и се изхвърляме. Нарушение. Как им дава сега? Бързо, бързо да го бие. А, той го би бързо. Е, господин съдя, той го би. Ой, воле. Гледай как ми пише с капсулок сега, чети коментарите и аз точно на всеки въпрос... Той може въпрос... на мен да ми казва, защото аз не чета. Коя е? Ма аз ако чета коментарите не мога да играя. Коя е? О, плат от тигъра. Сега, Любота и Шеров. Към Холмър, който пое топката, но резултатът през първото полувреме е 1-0. Не, не си изпуснал AR Psycho, 18 минути от стрима, играем първия матч. Левски срещу Черно море, Варна, Уики, две хапчета, едното ви кара да играете FIFA, другото пес, кое ще изпиете? На което ми се играе това? Ами да, на което... За кое трябва? В момента сме изпили хапчето на пес, очевидно. Аз мислях, че едното да играете FIFA или пес, пък другото, примерно, да... Не знам, да получите много пари. Касерес! Лошо. Опа, Васил Малинов, 1 лев. Благодаря ти, Василе. Браво. Купете ЦСКА. Ой, Франки, 5 долара. О, сега ли е, Франки? И Цака го направих. Днеска може да си купа пицата. А Вики ме почерпи с пицата. И аз трябва е сега, виж. За ученото. А, да. Отивам за да уча. Ма те са двама тук. Е, Топозаков е така ги вкарваше едно време. Да, назад. Да. Венам. Ти си тъп!
Айде всички! У, за Веном! Не, шегувам се, шегувам се, шегувам се. Веном е печага. И цак! Айде! Ти имаш до ней! И стана като Кюри Пай, песен. Е, имаш до ней! Мога да ям. Ама и ти ще трябва да ядеш, аз сега трябва да ти дам половината. Те на тебе. И що трябва ми даваш половината? Защото ми си опрял нож в гърлото. Ай! Ай, ей! Междувременно играем лежерно този двубой. Ето, виж, подавах си сам Христо Рингов. С кого ще комбинира? С Мартин Минчев именно. Удар на Мартин Минчев! Това щеше да е фамозен гол! Фамозно изпълнение! Мартин Минчев прави най-силните си мачове срещу Черно море. Ама може би и това е неговия сезон. Защото... Може. Ето го, Мартин. Е, не можах. Уики, але, але. Стоян Ценков се завърна. Топката е в Любо Тейшеро, връща я на вратаря. Пацо Тигров. Който е втория вратар. Това е мъжа на Мис Тигров, значи. Да, сега Кико Макдолов. Пас, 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 пас. Да върви топката, те български тигнови фабрика, да върви топката. Вижте Кико къде се е включил! Хубаво се е включил, обръща се с петличка! Няма ли доспа? Много обичам да казвам в тази игра, че има футболни неща. Най-сетне и цакай Уикито да цъкат лайвстрим. Е, с нощи къде беше, Антонико? И нищо да е изпусна. Шегувам се, аз го казвам естечно шеговито и даже... Ама къде беше? Сега Любо Тейшеров трябва да надскача там. Оеволе по-скоро беше това. Отново Оеволе трябва да се справя. Оеволе се справя. Кико Макдолов къде е излязал извън кожата си? Още опа, дебе. Васил. Той сигурно иска нещо да напише, да каже, обаче не успява. Каквото и да кажеш, Васил Малинов, благодаря ти, да си жив и здрав. Що смисля, че иска да каже? Мисля, защото два пъти донейтва и може би иска да напише нещо, ама не знае как. Ма благодаря ти. Касерес, към Рингов. Той разтегля към Кристиан Макдолов. Отново Христо Рингов. Спокойно Левски е обградил вратата на черноморците. Защо не играете Brawl Stars? Защото сме слаби и не обичаме Brawl Stars. Защото сме слаби, но... Кие не сме цъкани, слаби сме. Айде, айде! Хубаво, Мартин Минчев, фамозен! Това дали ще асистенция на Мартин Минчев? О, красота! Фантастичен гол! И цак! Имаш донейт! Той просто иска да ви... И цак! Имаш донейт! Благодаря ти, само Левски обичаме те. Имаш донейт! Вики, направих и трите... Не, е Тот са бъпала се играли, не ми се падат трима вратари, как да продължа да игра след така гавари 3 секунди. Марио, това няма... Уик играе така от 3 години. Не, от цял живот. Не, от както има Ultimate Team. Е, не. 2014-та беше много яко Ultimate Team, защото можеше... Брат, аз знаеш кога почнах Ultimate Team? Защото до, буквално 2015-та бях на световното, тогава не беше с Ultimate Team и не съм се занимавал въобще с Ultimate Team. Да, ма беше много яко, защото можеше да си трейдваш футболист. Аз 2016 май ми е първи Ultimate Team даже. Можеше, знаеш какви видеа щяхме да правим? Такива да си залагаме футболисти. Е, Pink Slips, да, дето ги правиха то рото шоу. KSI. Мартин Минчев сега дали ще вкара втория си гол? Ай, защо така я би? Въобще не съм искал така да я бие. Левски. Между... Това наживо ли е? Наживо е Алекс Герасимов. Да. Сега Воля трябва. Вижте, Левски вече дефанзивно играят. Своя воля е прави Оеволе. Пламен Илиев. Е, добре, 450. Да, да, по-добре от вчера. Има, мощно лайквайте. Ако искате още такива стримове, разбира се. И ако ви харесват, най-важно. Пас по крилото. Пас по крилото, е, центъра. По крилото. Това, че ти си казал, не значи, че е закон. Взими му топката. Моята дума е закон. Защо не му взе топката? Я направи кърлица или... Не, коя кърлица беше? Това ми е едно, това ми е любимото... Елизабет Батори! Какво да я направя? Това ми е любимото. Защо ти е любимо? Е така, я кажи за слугинчето там. Не го помна, бе, брат. Абе, как ще не го помниш? Там дето викаше на Ивана, че е слугинче. За мова слугинче. Как се кажа? Кажи го с това, бе. Е, не искам. Айде, кажи го, бе. Мартин Минчев! Абе, заповядам да кажеш. Добре. Пауза дадох, да изкараме някой, защото си изморен. Не стримвате ли много късно? Ами да, малко късно почнахме, обаче... Това значи смисъл то това... Ние пак по същото време ще спрем. Шампионската лига по това време почва. А и така или иначе, вчера по това време стримвахме, дали сме почнали по-рано или по-късно. Ма не е толкова късно, бе, смисъл. Ами не е късно, да, 10 часа. Ние в 11 сигурно ще сме свършили. Ай, няма, ама 11:30. Еми ще видим кога. Промени в състава на синият клуб. Скаче.
Е, скача, мама. Аз като го пращате, че скача ли? И пак, Любо Тейшеров два пъти успя да спаси топката. Втурно се в атака, Симон му препречва пътя. Какво прави нисичкият афроамериканец? Искай да тегна и аз по килото, човек. Ма аз тичах през тебе, мислих, че ще се свие твоя. Ма аз го контролирам и виждам, че натам от тема ти продължаваш. Еми, мислих, че ще се преди такова. Сега Рафаел два мена, който е като... Виждаш, аз включвам. Виждам те. Перфектно е! То... Удари ми се в кръка. Мислих, че е Минчев. Ето, Левски ще има все пак възможност за трети гол. Ето, Рафаел Двамена! Е, ако беше вкарал Рафаел Двамена, щяхме само като нападател го ползваме. Това обаче ще е края. Бъркате ли в кофите? Не. Сега, Любо Тейшеров. Левски все още има шанс за трети гол, но добро начало. 16-та минута. Васил Малинов с още един лев. Благодаря ти. Ама така ти взима повече пари. Що? Ами... Такса. Такси някакви. Ма не, май също, не знам. И цак! Имаш донейт! Кое? И цак! А, добро начало! Имаш донейт! Първият български. Първият. На сезона на българ. Добро начало за Левски. I can't talk! Един кво... Ууу, ЦСКА падат още първият матч. Да, от Царско село, а Лудогорец печелят хладнокръвно с 1 на 0 Спартак Плевен падат. А, един лев от Аница. О, мерси Аница. Или Анита, ама... Аница. Аница Пенева. Е, що Анита като има ца? И мога да сбърка, не знам. Уик, след стрима тръгваш ли си? Айде, можно. След стрима. След стрима 12 са. А, виж, виж, с гифче. И цак! А, и това е друго. Успех да напред да попитам. Ицко, ходил ли си? Не, никога не съм. Реле, релезис. Опрай си, да не ти е бял текста на това, че се слива. Ще го направя. Чакай така да го направя много голям. Да ни пречи. Ето ги. Имаш донейт. Ама чакай, ето тук. Ицак, имаш донейт. Благодаря ти. Абе, така. Имаш донейт. Аница. А Левски, обаче на второ място, защото... След Спартак Варна, естествено. Да. Ще има ли GTA онлайн? Ще има, с Wiki ще играем много GTA, даже може да стримваме. Аре бе, тия няма да си починат, бе. Его жребия къде е? Negotiation Day. Това за кой е? Дано да е за два мена. Искаме да го махнем. Не съм отварял още на герой. Ица... А! А, ето Петър Хъпчев Станислав, че кърво влиза... Ето бе, аз съм бесен. Отзад пише Ice, Ице. Не мога да взема решение на правото. Това е целта, това е целта, не знаеш ли? Той е спокоен. За колко време се виждам само с треньора. Да, ето това ти е достатъчно. Според вас, кой ще вземе Шампионската лига? Аз не знам как ще обновяват. Решиха ли как ще обновяват сега Шампионската лига? Имаше едното, което го бях планували май... За две седмици всички матча. Да, да. Ама дали това остана? Еми, не знам. И аз нямам представа. Няма, знае... мисля, че няма официално решение. А, Гринвуд, че е съгласен. Ама той е хубаво съгласен, ама трябва да продадем някой. Опа, Костов. Костов. Вие сте икони, пожелавам ви 10 000 абонати. Мерси. Мерси. Пламен Илиев и Костов го искат. На 15 юни ще има решение, така ли? За Шампионска лига. Здрасти, Иван Мутавчийски. А, здрасти, това е на един от операторите на сериала Братчетно. Така ли? Да. Здрасти. Костов няма го продаваме, нали? Не. Това е тъпото, че чакайте, то вие не мога да видите. 2700 salary budget имаме, което е много тъп. Е, тук ще го остава, това за да виждаме после. Ма то пък се крие. Защо направихте пауза от кариерата, като изключим вчера? Ми нямаше причина някаква... Просто защото свърши сезона и ние все не сме се разбирали да стримваме и да играем. И... А и знаехме седмица преди да дойде тук, че идвам тук. Искахме следващия стрим да е като сме на едно място, е така. Да. Да играем. А... Кой ще най-добрия? Меси? Еми, не, сега ще е Мбапе, примерно. Найджо Робърто! Найджо Робърто! Найджо Робърто! Абсурд! Найджо Робърто е най-добре! Това ще трябва да го тагне. Снимайте го! Снимайте го! Клипнете го! Това да клипнете тагнем. Го! Клипнете го! Това трябва да го тагнем в Инстаграм Найджо. Найджо Робърто е най-добрият играч в Европа! Хе-хе-хе! Браво, Найджеле! Групите, групите! Чакай, чакай! Нека, ако в чата някой познае с кой... С кой сме в група. Да. Всички отбори да познае. Има Добре. Ли такъв? Кой може да познае? Искат Ивелин Попов.
Кой, ако някой познае, му казваме, даваме му линк към канала. И четирите отбора, ако познае. Тоест, трите. Е, линк към отбора. А, как линк към отбора? Линк към канала му. А, той така ще го тагнем, добре. Илин Попов го искат, ама нищо не казва. Ама то кой ще познае? Никой няма да познае четирите човеки. Ама дай ние да познаваме. Аз казвам, аз си държа, защото ти искам. Не, ма ти ги гледаш. Не ги гледам. Добре, аз казвам Левски. О, дали ще познае? Барселона. Е, ма те виж, че на косъм може да се. Мале, ти ако не са влезнали, явиш плейофф. Добре, Барселона са влезнали. Левски, Барселона. Ама те тук има, тук има Юрни все пак. Да, ние сме номер едно поставени, винаги. Добре, Левски, Барселона, Наполи. И Динамо Загреб, че ги видях. Ама не, те са под Наполи, няма да ги избере играта така според мен. И Шахтьор донес. Е, Берой са се класирали. А, не, не, не са. Не са в, добре, аз казвам Левски. Чакай, аз какво казах, бе? Левски, Барселона. Ма... Добре, Левски, Барселона, Наполи и Young Boys. Казвам. Аз казвам Динамо. Левски, Левски, Ливърпул, Спартак, Москва и Порто. Левски, Барселона, Наполи и Young Boys. Казвам. Добре, аз си ги пом. Левски, Барселона, Наполи. Груп стейдж. Цъкам. Или първо да видим плейофи. Дай да видим. Берой са! Ето, Берой са се класирали. Мале, Барселона за малко да не се класира. Барселона, мале, да. Барселона. С едно на убие. Берой отстранят Олимпиакос. Да. Майко. Три отбора в български в шампионската лига. Как три? Ние с ЦСКА А, да, отгоре. Е, четири. Четири български отбора в шампионската лига. Аз му се казвам, как три? Да, добре, дай да видим сега. Тотнам, Марсилия, Копенхаген. Пак с Тотнам за втора поредна година. Никой няма да е кой познава това. Абсурд. Обаче това е много лесна. А, е лесна, ама много добра. Приятна, благоприятна група. Я да видим другите. Добре де. Барселона с просто... Шахтьор. На Барселона групата също е лека, да кажем. Берое с Ливърпул, Наполи, Байер, Леверкузен. ЦСКА с Селтик Сити и ПСЖ. Пак с Ман Сити, ЦСКА. Да, Бенфика, Интер, Галатасарай, Митион. Сега ще видим. С Ман Юнайтед, Ювентус и Монако. А не са в шампионска лига? Да. Как? Те не бяха в топ 10 даже в Англия. Спомниш може, ли си? Може да... Не играха финал на Лига Европа. Те Челси спечелиха Лига Европа. Или не играха финал на Лига Европа. Те бяха много напред в Лига Европа. Бяха, да, ама не знам. Как са класирали? Еми, възможно е да... Може да са спечели FA Cup. Това не дава шампионска лига. А, той е шампионска лига, не е Лига Европа, да. Ами може пък да се направи да стигнали четвърто място. Ние може да сме ги гледали. Възможно е, възможно е. Ама... Няма значение. Челси, Байер, Мюнхен, Порто и Рейнджерс. Човек, ние имаме най-лекта група от всички двори. Да, да. И сега отпадаме. Ами възможно е, обаче... Няма да отпаднем. Няма. Да, защото сега играем на Суперстар. Познах две. Браво, Иван Чобанов. Та група абсурд някой да я познае. Ивелин Попов, какво да го правим? Какво да го правим? Еми не, защото мога заради Гринвуд да го... Ма той е Вилин Попов, да е. Пишат в чата, ще играе световно клубно първенство. А, да? Да. А, да го махаме ли Вилин Попов? Е. Няма, да бе, той е Вилин Попов, бе, брат. Да. Той е единственият българин останал. Просто искам да махнем някой, за да имаме... Айде, да не е Гринвуд. Мале, Найджел Робъртъс с 75 да. Кил за златната топка, да. Човек. То не е златната топка, това. Това е Europe Best Player. Това е тялото все едно. Ама то това няма... Ама може, той е по принцип... Има, да. Има ли? Може да спечели златната топка. Тоест имаш голям има... шанс при положението. Това? Да. Майко! А това е много тъпо. Искам да продадем някой от два мена и някой тия, да мога да купим някой. Ма то какво? За тези, които са влезнали по-късно, това, което говорим в мета, Найджел Робъртъс беше обявен за най-добрия играч в Европа. Да. Преди малко и взе наград. Да. Е, 500 човека, браво на вас. Без офлайн. С Wiki. И цак. И цак. Мали тия с Берое, тия още не са се починали. Играем срещу отбор от шампионската лига сега. Да. Ай, после веднага почва с Копенхаген. Веднага шампионската лига. Ко стана? Нямаш батерия? А, не. Георги Топалов, аз предполагах Копенхаген, Аякс, Реал Мадрид. Ко смееш? Някой ти праща нещо за стрима ли? А? За стрима ли някой ти праща нещо? Не, не е за стрима. Влез. Кой да влезе? Ти. А. Брат, те още се... Гришо, ще бутнеш това, ще прибие. Виж как? Хванал си кабел, Гришо. Ти още не са си починали. А, починали си. Ма горе-долу. Я да видим. Мале, те всички са във форма. Виж, Адама, Мадама. Холмар, Молмар. Станислав Иванов, Манислав. Манислав Иванов.
Иван Горанов. Ей, също ни трябва и десен бек от юношите, обаче само да ни паднат да имаме пари. Човек, то Макдол въобще на нас не е много проблема за зона десния. Да, да, да. Зона, той е бавен, той е по-бавен от Костов. Макдолов, той е по-зле от Костов. Еми, що, не, що го махнахме, Костов? Еми, защото освен, за, е за да вземем Траоре, защото иначе нямахме пари. Нямахме салари, а он ни спести да. 10 000. Спести. Ама Божиковски... Уля. Той е младок и ще се развие. Чай, че какво трябва да казвам? Е, нищо. Еми, това не е. Уля-ля. Това ни е отбора. Да. Еми, айде ли? Ще завърши годината 6, бейби. Браво, е, бейби. Браво, браво. Найджо Робърта, носителят на Best Europe Player in the World. Ей, къде отиде? Колът? Да. Ето. Как си подаваме тук бутилката? Мартин Минчев, Ивайло е 72. Циполе? Не, как играете в Бетлига с Патч, който не мога да намерите никъде, защото го махнаха, защото май нямат лиценз от БФС и затова не го разпространяват. Еми да, защото реално, ако нямат лиценз, няма как да го продават. Да, те искат да го продават. А в началото беше безплатен и изведнъж почнаха ми... Така, да. Аз не съм запознат. Еми аз не съм, ама предполагам. На стадион Беро, е! Излизат афроамериканците. Ето началото на втория двубой. Двата отбора, единият от тях, ама те са изморени след плейофите. Берои са изморени след плейофите. А ние не сме играли плейофи? Да. Значи трябва да ги смачкаме. Трябва да ги бием. Така, моля те, прави се на български коментатор Ванеса Горанова. Е, добър вечер, уважаем. Как веднага влиза обаче. Ето сега Кико Макдол. Ивелин Попов, аз. Който не успях да ти я подам. Какво ме гледаш? Все едно нарочно съм искал да я сбъркам. Всеки път сега ти като сбъркаш и ще гледам. Виж ма, аз си взех топката после. Сега как и двамата няма да бъркаме. Ето, е, фау? Е, да бе, да. Аз те погледнах да се изпсувам на съдята. Ще направиш още епизоди на Rocket League и какво би казал за играта. Аз Simply Good Boy. Еми яка е, мога да играя. Защо не проти бо... Ей, Бочковски десен бек, не е лоша идея. Ти е, нали, нали аз така го слагах? Той е добре там. А, сигурно. Ама ти нали ми казва... Е, гледай сега, защо там подава това? Ти нали ми казва, защо там го слагаш и аз не смея вече, защото ти ще ми се караш. Пас. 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 Чакам да се включи. Пас. Дай. На Любо Тейшеров към Симон. Ивелин Попов! О, красота! Хубаво, но дали има още... Големи сте, благодарим, ти си право на FIFA, благодаря. 5 на 0 за Левски, надали. Айде, що спря? Е, Ванеса Горанова. А, простете, госпожице Горанова. Тогава, когато аз трябваше да продължа, просто сбърках един пас и Станислав ми се скара. Но вижте, хубаво стане спирингс. Естествено, че Божиковски може и да го направим на десен бек. Simply Good Boy, аз съм ти пратил покана, ама аз не приемам покани в PlayStation 4, защото много занимавка. Защото хората излоупотребяват. Да, не заради това. Еми, в принцип, не съм приел неговата покана, но не съм я приел, защото не приемам въобще. Хубав пас сега ще... Е, не беше хубав. Хубава идея, но вие много... Вие на Найджел след тази награда, верно? Да. А видя ли колко хубаво ще да стане? Много време мина от последния стрим. Е, последния стрим беше вчера. Вчера, да. Еми, той може да е саркастично. Вик, какво мислиш за Paul Scholes? Ама като карта, в играта или в... Никога не ми е бил, не е бил за мен уау играч в истинския футбол. Еми, ти защото не си го гледал и защото... Е, как ще не съм го гледал? Не, имам предвид. Ти си гледал на него като... като играч. Да. Ама не си му гледал толкова детал... Защото той не е такъв. Той не е уау играч. Той не е Меси Роналдо да е пиар играч. Не, не е пиар играч, това добре. Е. Добре. Ама що примерно е сега Канте ми харесва доста повече? Ми не знам. Пък нито съм от Челси, нито нищо. На мен пък Канте не ми харесва. Scholes е 25 милиона пъти по... С по-добра визия, с по-добри... Аз пък не съм съгласен. По-добри такали. Ема то това си е до вкус, човек. Смисъл, еми да. Как я разбираш? Ти харесваш малки афроамериканчета.
Ицак, може ли видеа на Neighbors from Hell? Пробайте да ма като Десенбек. Да. Ей, той играе, ние нямаме хайп около него, виж, България. Как ще нямаме хайп, бе? Еми, виж, че този матч нищо не сме казали за него. Защото ние не сме атакували с него даже. Еми, да. Ти не ми подаваш напред. Е, ми ти що не си я подаваш? Дайте резултат за Левски отгоре сутрин. 3-0 за Левски. Да. Безкомпромисни такива. И сега гледаш ти? Без такова. Представя се стане 3-0, по някаква страшна случайна. Без розови очила. О, един лев от Румен Стоев. О, мерси, Румене. Касерес, много пространство на Касерес превзе. Благодаря ти, Румене. Без расизм. Аз не съм расист. Точно как афроамериканци, както се казва. Ивелин Попов бе считан за новото попълнение на Еспаньол, но в последния момент Левски отказа офертата, защото предпочете Ивелин Попов да си остане в сините редици. И... О, какво хубаво подаване към Трауре! Остро обаче той не успя да вкара гол. Ето ги имаш до место, чак сега се появява. Касерес. Реших на там да подавам правилно, не направихме беше за сега. Имаш до не беше. Човек, много ме става смешно с това, често. Ето сега. Кой ще вземе топката? Ако не се обърна, се едно Петър Василев държи джойстика тук. Точно така, се едно е. Сега Симон, дали ще успее хубаво да центрира? Е, не успя. Били Вуд се трябва да научиш да правиш, човек. Да научиш. Да научиш. За утре, това ти е дома. Какво мислите за Камбуров, легенда на българския футбол? В А група. В смисъл, той е такъв футболист за А група. Да. Сега Макдолов хубаво към Найджел Робърта. Обръща се Найджел! За малко, за малко. Ще стане ли стрима като видео? Още лев от Румен Стоев. Благодаря ти, Румене, още за единия лев. Уики питах за фифата, искам да знам дали си заслужава. Сколс. Дали си... О, не. Сколс, не. Виж сега, ако ти е като на Ицака за кев, естествено, то няма смисъл да ме питаш, ама ти явно, що ме питаш, да, не. Ще промени нещо по отбора. В никакъв случай, не. И аз даже не би го хареса. В играта. Мен това не ме кефи в... Е, лошо центриране. На, ма, мими! Аз съм. Да, бе, ти си. Ама, защото твой не спря спре, да. Аз не го контролирах даже. Това ме драга. Сега аз. Адама. Сега златната топка. Удар ли това трябва да е гол? Не, какво спасяване. Ето, че Ивелин Попов мисли за Еспаньол. Имаш до нея. Тя се трансформира и в куйно трансформира. Ицак! Куйно трансформира. Ицак! Случено. Имаш до нея. Чакай да избера някой. Но то най-ниски избрах. Чакай. Ето, избрах. Е! Сега. Кой е този? Любо Тейшеров ще центрира отново. Тъч за Левски, цак на ме кепиш. Благодаря ти. И ти искам видео на Fortnite. Аз не искам. Небето и морето са сини. Сега тъч за Левски. Левски напредват в офанзивен план. Сега вижте Найджел Робърта, златната. Претендента за златната топка. Дали ще успее Найджел Робърта да спечели златната топка? Какво мислите, Станислав? Възможно, напълно възможно. И гледаш там... Гледате. Представяш се там отива на церемонията и до него. Да, Меси и Роналдо. Такива тъжни го гледат, ядосани. Кой е най-инфарктният матч на когото? На който сте били? Велики сте. Аз не съм бил на много инфарктни. Веднъж бях... на Косово България бях. Направо мрях от тята. Дет ни биха с 3-2. Водихме с 2-1 85-та минута и ни обърнаха с 3-2. На Косово не смазах. Да. От Игера. Да. Не знам, но аз си спомням матч, който ми е донесъл може би най-голяма емоция. Аз, за съжаление, тогава не бях, но го гледах с баща ми. Беше Левски Удинезе, реванша. И тогава, на полувремето, Удинезе бяха повели. И това стана, защото Левски тръгнаха практически на засада и там Ричард Термоик бе покри, но много гадно му стана. И на мен ми стана гадно. И на цяла България. Цяла синя България. Да, синя България. И на полувремето, понеже аз тогава много исках маса за тенис, така тенис маса. И баща ми каза, защото той беше сигурен, че няма да отстранат Левски. Ако сега обърнем Удинезе, ще взема това тенис маса. И аз такъв човек се надявам. И Левски обръща Удинезе. И на следващия ден имах тенис маса. Ето как Левски спокойно разиграват, но пък трябва да погледнат вече към вратата.
Поглеждат, но с ама не ми е с тенис мастер, просто наистина ми беше уникално още. Такова тенис мастер. Въобще не ми е за това. Просто тогава човек при гол, особено при гола на Томашич, майко мила. Игор Томашич бележи! Така викаше. И на Боримиров аз подскочих тогава. Обиколих стават силно на спринт 10 пъти. Голям матч. Ама за... Човек. Аз не съм бил на много матчове по принцип. Още повече пък инфарктни. Не знам, ама много добра емоция ми беше на 100 годишната на Лески. Да, на... и аз там бях. Да. Ние сме били в един сектор, ама да. Сега Адама Траоре. Били... Много повече се иска от Адама Траоре. Същото обаче мога да кажа и за Найджел Робърта, който е носител на европейското отличие за най-добър футболист. Така ли е, Станиславе? Кое? Че Найджел Робърта се иска даже повече от Адама Траоре, защото е... Много ясно, че се иска повече, той е най-добър в Европа. Да. Загледай се в чата просто. Любо Тейшеров не успя, аз си спре кълбото. Какво мислиш за Тимо Вернер в Челси? Ами, аз не знам да е официално, това явно е станало, защото толкова хора го пишат. Ако е станало, много добър трансфер за Челси, уникален. Според... Е, лошо! Абе, ние ще така сме 0 на 0, дай да вкараме един гол. Ми аз това ти казах преди малко, че трябва да погледне сериозно към... Аз ти го казвам обаче с друг тембър. Ето сега хубава! Прекрасна виждам, акция! Виждам те, но той е бавен и... О, какво хубаво подаване! Може би трябваш да овладееш, ме се закръстата. Исках да, ще да стане баш яко. Да, да. Нинджата 06, избрал си твете. Не знам какво говоря. Не ще говоря, обожавам ти си най-добрия. Кой, Wiki ли? Е, това е твой канал, я му теб обожавам. Не може тебе да обожава, пък мен да ме мрази. И да е дошла заради тебе. И се е абонирала заради тебе. И да е... Най-великият футболист в историята на Левски... Гунди каза за Левски. Да не вярват много. Какво пише в интернет. Сега, Кико Макдолов. Адама Траоре. Хубаво пуска топката. Ето го Найджел Робърта. Това е шанса на Левски. Дали ще успее някой да стреля? Спирингс! Майко! Трябва все пак! Майко! Айде, Найджеле! Някой! Адама Траоре успява да достигне топката. Ще я върне назад към Ивелин Попов. Чай, че гледам чат. Дали вторият матч ще бъде равен за Левски? Те не трябва да губят точки. Найджел Робърта. Траоре ще бъде ли на... Найджел Робърта. Много само зле пасовете на Найджел Робърта. А, корнер. Лики, кой отбор мразиш повече? Удогорец или ЦСКА? Няма смисъл да говорим такива неща. Сега кой говори за омраза? Правилно. Адама Траоре отива на предна града. Точно като Козаков. Абе, това що го бутам така? Здравей, аз съм Ивон. Чакай! Ивелин Попов се контузва. Колко правиш? Малко да мръдна. Ивелин Попов се контузва, трябва да напусне очертанията. Чакай си прави така, хоп. Ивелин Попов, Христо Рингов ще влезе. Соломон Спасителя. Най-великият български футболист за вас безпристрастно. Еми... Христо Стоичков. Еми, какво, брат? Еми, аз не знам дали е той. Еми, той кой е? Е от тези от... Сега аз ако кажа, Гуни веднага ще кажа, че съм пристрастен, ама... Еми, аз не съм... От нещата, които съм чел и съм... Не знам, сега не съм ги гледал и двамата човек. Сега така ясно, е, да. Че За малко Левски да гризне дръвцето. Не се знае какво ще тяло да стане, примерно, ако не се е случило това с Гунди и така. Да, не се знае. Нищо не се знае. Единственото нещо, което се знае, че Алекс няма да игра в Fortnite! Престани ми пишеш! Мразя Fortnite! Ето омраза! Какво мразиш повече? Отгоре си ЦСКА. Fortnite! Сега Станислав Костов! Айде бе, брат! Брат, ясно. Може ли да ми решиш задачите на класното по математика? Мога. Не мога да ти ги реша, защото аз съм много зле по математика. Аз съм много добре. Ако трябва... Не, знам, мен ако ми трябва математика... В принцип по математика съм бил най-зле от всичко. Много тъпо, че 0 на 0.
на Суперстар винаги така стават матчове. Математика, трябва да питам приятелката ми. Или не, или и това. Приятелката ми и теб, защото ти си бил в математическа. Така, мене ли бе? Нали си бил в математическа? Аз съм бил, ама ти си бил в френска, я кажи нещо на френски. Е, що да бонжур? Еми 2 плюс 2, 4. Същото е. Е, няма да мога да набием, защото се разконцентрираме. Даже ще паднем. Първата загуба на Левски е още в първия. Ми ние не мислим за матча. Еми не мислим? Ние през цялото време се занимаваме с чат. Те ме карат да имам задача по математика. Еми, как да стане? Как да стане? Ми, трябва да се оправдаем сега с нещо. Те са виновни. Марат Михаил Стоянов е виновен. А, той ми каза име. И в 89-та Мартин Камбуров. Не е честно, той е в ЦСКА вече. И това е, защото изпуснах там с Костов. Верно, ти ако беше вкарал... Сега се предавам с цяк. Айде, айде, чакай. Хикс! Няма да е загуба! Лески, няма да загуби! Няма да е загуба. Ето, че Соломон отново е спасител. Вика Рачков и Зайка за Зойка. Рачков и Зойка едно към едно. Рачков и Зайка. Абе, къде е Ивана, бе? Гледам в момента... Напиках, що се е напикал? Защото ме е смешно. Ей, ми, нека, то това е... Ама супер! Няма Левски, няма да ние загуби! Ние сме Рачков и Зойка на песа. Зайка, ама супер, ето! Това е много добре! И Рачков. Цял сезон Левски не загуби, сега оставаше да загубят. А, чакай! Майко! Ей, аре ставай, трап! Е. Добре, голям гол. Добър вечер, уйки. Какво изпуснах? Изпуснах, че Найджел Робърта стана играч на сезон. Ба, виж бе, брат, не е честно това. Не е честно. Мартин Камбуров е герой на матча с един удар. Ай, бягай от тука. Лудогорец бият. Спартак Плевен падат. Ние сме вече пети. Цял Лудогорец пак няма да губят цял сезон и ще станат шампиони. Последният ден на трансферния прозорец. Какво ще правим? Еми, 11 часа остават. Чакай да таковам това. Какво ви казваме, Шивана, къде е? Да. Добър Лики нещо изпусна. Добър Лики. Аз вече за добър ден ли ставам? Добър вечер. Добър, добър Лики. Добър Лики нещо изпуснах. Еми, добър и цак, не. Няма какво да направим. Трябва някой да ни вземат. Имаме само 2700 бюджет, не мога да купим никой. My team. Кой друг да сложим да се продава? Станислав Иванов няма. На Сиру. Ицак, знаеш ли братче на Павката Пламен? Той ми беше съученик. Да, знам го. Skip one hour. Айде, моля те, Уики, прочети това. Ей, прочети ли го? Аз мразя... Абе, бяга тук, мразиш. Опа, нещо става. Кой те оферта запали по FIFA и коя беше първата игра, която си играл? Ми по FIFA ме запали футбола като цяло. Оферта за Касерс, който е незаменим, виж, иска 14 милиона, ама няма го продадем. Да. Вики, помниш ли мония, дето му каза, че е техничен? Е, как? Помняте, ти с това с Man United, Тим Илан, дето беше? А, Йоан. Ей, здрасти, Йоане. Ти стойки, мойки, там станеш, помниш Йоане, дето му каза, че е техничен. Давайте, виж сега как го е запомнил, виж как помня една дума. Видя ли колко е важно да се подбържа? А, на Сиру. На Сиру, махаме ли го? Ама то само 3300 ще му дадат. После ще кажеш, че се направя тъп трансфер, да го махам ли? На Сиро. Той виж, че 67 няма развитие при него, мога го махнеш, да? Айде. Те сигурно ще го махти от истинския живот. Еми наистина? Еми да. Вече имаме 6000 за такова. Ицак, Стас, получихте ли PES 2020 апдейта и новия дизайн? Какъв нов дизайн? Еми нещо получихме, ама. The clock is ticking. Никола Костов, прочетох ти коментара. Опа, последна възможност.
Наско сега, ако ли е правен човек за леска, това само време ще го покаже. Ники Михайлов. Реал Рводоля Доля. Да го пускаме. О, ние сме шампионска лига сега, бе. Да, бе, да, с това ти казвам. Хайп шампионска лига в чата. Да продаваме ли Ники Михайлов в Реал Валедолит? Еми, това мое, то това мое вече, виж, това е много добра оферта. Да. Защото за него, за нас за не. За нас, ама ние, 1800. Ама ние нямаме върчаги, човек, какво ще стане? А, имаме, бе, имаме, бе, Пац, Тигъра и Трап. Имаме 8000 за такова. Ама, не мога да вземем никой. Гринвуд. Не мога да вземем. Ицак, може ли да те питам нещо? То направо питай. Даже 8000 няма стигнат. Вземете Мартин Луков. Да, бе, видяхме, че излезе, ама... Ние си играем това. Мартин Луков. Вземете Тошко Неделев. Копен то вече Харин, свършиха трансфери. Сега питам, защото искам да знам как мога да бъда модератор в твоя канал, ще бъде яко. Ми, за... не знам. Аз не съм имал никога модератор. Такъв, не. Чакай да вземем някой от младежите. Ама... Пак спи. Абе, то Гришо по цял ден спи, човек. Той, това е той. Цял ден той само това прави, разбирате? Еми, какво да прави? Ти ако беше куче, какво ще правиш? Да едеш, да спиш и да сереш. Еми... и да пикаеш. И една Гришовица му трябва. Еми, да, ма, той има възглавници. Това ли му е на него? Да, ама той още дори там не се ориентира. Дай вземи някой младок, ама те... Вземи бек. Да, ама... Ето трябва. Лаврен Чичняк. Десен бек. А, Кико. Феминия. Не мога ли да го видим кафе? Колко е... А, ето. Виж. Виж му акселерейшн 85. Добре ли? Колко му акселерейшна? 75. Чай ви някой. Ева, виж го тоя Коста. Той е по-добре от... Не е по-добре. Лазър. А то Лазър не може? Не, не може. Абе, що не да влезеш в трансфер листа, бе, брат? Защото свърши трансферния прозорец. А free агенти? Free агенти? Те пак няма да дойдат сега. А, да. А имаме само 8000... Може да трансферим позор, за да купите Dumfries, казват. 8000 salary budget имаме само. Ще тренирам в ЦСКА 48 да се похваля. Браво, бе. Знаеш какво? Взимам то. Имаме бек. Вземете Гущеров. От 48 ли? Много чужденци купуват. Ми то няма българи. Достойно. Най-добрият български футболист в момента. Честно казано, не знам кога най-добрият. Ил Чуарсов, да е икона в ФИФ. Аз Трап ли? Що той стана капитан, човек? Ми, защото него сме го соели. А, какво стане с групата? Какво да каем? Първото. Ей, че ще спечелим групата. Че можем да я спечелим. Според мен е бонус, ако я спечелим. Бе, как ще е бонус? Ние сме носителите на трофея, бе. Ей, вижте колко е надуцтен Сладчикаров. Ей, когато имаше колелото на късмети и показа Coca-Cola Cup, само един вика, снимаш ли и ти не. Да. Дарио, не знам в момента как са цените в маркета на това на FIFA 20, не мога ти предложа. Не знам кой е до 100 000, честно казано. Кой е? Какво ми показваш? А, това е Team of the Month. Ма това в Европа ли? Не. А, защото двама да имаме. Да, аз се зачудих. А що пък да нямаме, ние взехме шампионска лига, бе, човек. Ма това е Team of the Month, бе. Давай първия матч в шампионската лига. Айде първи матч в шампионска лига на Суперстар. Хай! Хой! Ще не мога влезеш. А, защото ти е там джойстик. А, аз си цъкам това. Изчува какво става. Копенхаген. Е, това е на Дидо. На Дидо Ди. Е, я виж, ние ме по-добър от Копенхаген. Еми да, затова трябва да ги бием, да се концентрираме и тях да ги бием. И пак не е много по-добър, само Троген ни се откорява, виж. Забележи. И Касерес. Да, абе пак по-добър. Да,
Чай сега, какво ще правим? Ама сме на Суперстар, така че... Шампионска лига началото. Според вас на Суперстар, докъде ще стигнем Шампионска лига с този отбор? Честно, честно. Виж, Кико Феминия ще има първия матч. Или Божиковски да играе като бек, какво ще кажеш? Гледай чата и... Чата и цак. Е, нали аз гледам? Е, той иска и аз. Е, аз чета. Добре. Чай да видим екип. Четвърт финал, финал, четвърт финал. Двама четвърт финал, трети четвърт финал, четвърти четвърт финал. Ма за този четвърт финал трябва да спечелим тия матчове срещу Копенхаген. Копенхаген са най-важните да ги бием. Как си пукаме двамата ръце? Да, защото пукаме си ръцете. Няма да минете групата. Е. Станислав Йотов, Йотов. Ние ще сме много тъжни, ако не видим групата. Да, ма е за това трябва сега да ги бием тия. И трябва да има и хай в чата да пеят. Разпявайте, да. Вие сте сектор Б на YouTube. Смина финал. Роуз Парк, Копенхаген. Обаче никой не каза, че ще я вземем на Суперстар Шампионски. Еми ние няма да я вземем. Откъде знаеш, че няма да я вземем? Ай, взимаме. Аз продължавам да съм на дутия. Взимаме. Бъртолек. Абе, трябва да се хайпим, това е Шампионска лига, бе. Пас! Ето! Ще подам спокойно, казва! Удар! Защо не вкара? Еми това е Грейбурстрайст. Е, какво трябваш да направя в тази ситуация? Шегувам се, аз шегувам, защото ти такъв... Чакай. Това беше нагоре. Нагоре, ама изчакай, че не съм хванал кой трябва. Кой съм, как да разбера кой съм хванал? Май, висок, дай. Идеален. Е, разбъркване! Идеали колко добър? Да, да. Това се едно е Левски Лудогорец. Кажи как направи около света. Еми, тренировки. Това е Касерес там. Дето съм избрал. Сега Евелин Попов. Звъдия! Тейшеров! Оу, рикошет! Рикошет опасен! Грите буста отново хваща топката. Левски трябва да спечели срещу Копенхаген, ако иска. Много силен. Малевич за малко. Пас. Пас. Мойче, играем ги пас. Много тъпо. Не трябва да подавам, като ми кажеш пас. Е. Мале. Как така толкова лесно мина? Много лесно мина, човек, не знам. Къде да я подам? Аз ще я подам. Ще я подам сам. Ма виж как рискуваш. Е как? Всичко е наред. Е, де, тоя матч не трябва да сберо и почти загубихме. Да, защото гледахме много глупости. Математика, физика... Да. Дай да вкараме един гол, пък после ще четем чата. И ще ни е яд, че са ни издравнили. О, как хубаво! Е! Е, съдя! Пастата, това е пастата. Да, корнер обаче. Остори с лека сила, по-фалцово. Ама аз горе да от кога изпълняваме, Ахмет. Чакай. Е, нали? Ето. Той вика с лека сила. А, с лека, не. Какво значи остро с лека сила? Толкова е, ако е остро е с всичка сила, е така. Или пък... Ако е нагоре, това ли значи да е остро? Като е нагоре аналог. Евелин Попов ще хвърля. Къде да е хвърля? Добре. Да. Към Траоре. Добре сме. Касерес. Имаш ли засада на Найджел? Не. Най-добрият играч в Европа, колега. Няма да спрем да го повтаряме това. Той може да спечели Шампионска лига, обаче тези контратаки на Копенхаген са много опасни. Къде бе? Вижте Адама Траоре къде се е върнал. Опасно центрирането, Дибот там трябва да скача, прави го. Сега Найджел Робърта, най-добрият играч в Европа. Горе. Чакам да се включиш. Идеален. Влизай, той има много добре центриране. Прекрасно центриране! Човек, много съм добре. Колко съм от центрирането на Адама? 100. Любо Тейшеров. Е, помислих, че... Какъв е тоя паз, бе? От Любо. Защото той се спря. Симон. Ти се спря. Ти беше тръгнал и изведнъж се върна. Как съм се спрял? Не съм спря го спирал аз. Е, добре, човечето се спря. Ти го спря, ти го върна да спря. Помогнете ли ще ми помните ли с теста по математика, пак пиш? Ще ти... Да. Виж, грешен пас. Дойде математиката и грешен пас. Бягай с тази математика. Дай нещо историята. Да, физика. Физика. Ето, физика казах, тя също с математика. Без физика, химия и математика. Тия трите сами... Не ги повтаряй! Физическо! Да! Не, без физическо!
Гледай сега с твоето физическо, човек. И какво с моето физическо, бе? Ти бъркаш повече от мен. Къде? Аз? Сега аз бърках, обаче ти бъркаш повече от мен. Как ще бъркам повече от теб? Ай, сега ще видиш, аз ще ти броя грешки. Чакай да напиш кой път. Къде пода? Смут в редиците. Сега ще видиш. Сега, ето, сега ще сме мотивирани да не бъркаме. Долу, долу, долу. Виждам. Виждам, ама, не, чакай. Кой сбърка сега? Е, добре, добре, айде, кой сбърка? Аз ще ти повтарям всяко едно бъркане. Дори, дори да не си виновен ти. Центрираме. А! Кой сбърка сега? Е, сбърка ли я? Да, не. Е, сбърка я. Достигна ли до играч? Не, сбъркал си я. Същото е. Виж какво центрираме. Избърка я. Добре, че пас, съм аз да я спаса. Пас. Как да, как да е пас, като не е в мен? Пас. Ей. Ето, сбърках я. Еми същото е. Мале, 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 мале. Лошо, лошо, лошо. Да гим. Засада. Засада. Не, няма засада. Он е горе, покри. Мале, човек, трябва да стегнем. Киков е миния. Трябва да стегнем, защото е опасно. Остро подаване към Любо Тейшеров. Той пък... няма нищо да ти казвам, няма нищо да ти казвам. Защо така подаде? Ими, айде де, ако аз бях подал, ще ще ми крещиш. Няма ще ти крещиш, виждам, че и гяха това направо. Любо Тейшеров, притеснен на младока, който вече... Ще да ми крещиш. Ми да. Ще да ме гледаш и кой сбърка. Голям гол. Футболен. Голям гол, ти за Копенхаген ли си? Еми да. Еми виж, защото не сме концентрирани. Най-добрият футболист. И всяка е Зойка Уики, Рачо. След Меси, кой е най-добрият футболист? Зойка, Зайка. Зайка. Айде, дай, не можем да играем двамата. Не, че не можем, просто четем. Еми няма да четем. Айде, давай сега да ги обърнем. Гледай, сега не исках там. Знам, искаше на близкия. Ето, виж ли, сега знаеш, как се разбирам. Нищо не казвам. Виж как се разбирам. Много ясно, че се разбирам. Сърце ми е. Ето, виж, аз не. Чай, чай, че ме изнегват тия пасове вече. Сериозно. Гледай, бе, човек, по... по... еее! Най-лесният съперник, не може, не можем да бие. Как те са най-добрите в тази група? Как са най-добрите? Тотнам са най-добрите. А, ние сме с Тотнам! Майко! Аз затова ти кажем, че тия трябва да ги бием. И Марсилия, понехикс. Марсилия са по-добри от тия. Чак по-добри. По-добри са играчите. Айде, айде, можем да ги изравним. Подай, че свърша, свърша, свърша! Идеално. Гол! Идеален. Дираме, дираме. Господин съдя, то пастата винаги свири против нас. Е, за 5 минути. Е, сега поне ще ви е по-интересно шампионска лига. Ма ние пак... сме виновни. Не е честно. Пуснах. Айде, айде ги изравним. Може ли, нали? Но ясно. Ау, това беше за упърт. Върште. Не може да се обърне Стайн Спирингс. На здраве. Мерси. А, папа разпарат Бюрдокрудус. Видя ли му името на това? Не. Пара да си пада Дурудус. Абе, човек. Гришо. Гришо въобще не го интересува матч. Е, не. Май сега, ако извадя на... Абе, те само с глави вкарват. Дей, как не ми сменя играча? Защото те са не разучили, знаят, че това ни е слабост. Да. Айде, дама! Те им падна морала, трябва да сменим някой. Но ме дразни, че Робърта тръгва да бяга и спира човек. Да. Любо Тейшеров сега. На Суперстар е гадния скрипт, ние затова не искахме да играем на Суперстар. Да. Ще правите ли турнир по FIFA с ютубъри? Не. Това беше 2014. Мале, ни трябва да вкараме един гол поне до 65-та минута. Да. Браво. Фантастично!
Адама! Това беше най-хубавата атака. Щеше паднеш ли? Не, мислих, че ще падна, но това не се пуска назад. Най-хубавата акция на синия. О, нов играч! О, мерси Game TV Ultra. Благодаря за членството. Ей, те се затворили вече. То Кико Фемини е добре. Много добре беше това стреларе, човека, ма си най-дея може би по-слабо трябваше да е вие. Не знам дали има. Не бе, супер и удари, ти ут ли си? Кико Фемини е, той е, това ни е бек. Виж, на скоростта на дама трябва да бъдеш това. Да. Не бе, сега излезе. Чакай, че аз се оглеждам. Сега излезе членството, чакай. Ей, той не може да се пребори с Пирингс. Чакай. Според вас съдиите нарочно ли са направени да осъждат някакви ситуации грешно? За съдиите не знам, ама има скрипт 100%. Да. Но те не отсъждат грешно. Ние се филмираме и се правим на... Ей, господин съдия. За съдиите конкретно, да, но има скрипт в играта. Това никой не може да му убеди. Да, да, да. Убеди, че да. Айде, бе, Дай, ще стигне, няма да стигне. И цяка с родителите играх. Еди кога си, имам еди колко си часа. Може да ми викаш Simply, ако ти е удобно. Добре, Simply. Е, каква хубава техника. Сега обаче виждаме Адама Траоре. Фантастично подаване. Айде, тичи някой! Добре, защо са такива неадекватни, бе, човек? Само ти самите движения. Ми, де да знам. Заради морала ли наистина? Може би, може би. Може би. Трябваше да си... Виж сега колко зле подадох. Преса обаче на Левски. Майко. Много сме се изхвърлили, но нормално. Ако вкарат хетрик с глава. Хетрик. Хетрик от глави. Е, айде бе, айде бе. Браво. Айде, можем, можем. Можем, що да не можем. Найджел Робърта, който... Най-добрият в Европа. Да. Сега не го изкарваме, защото е най-добрият в Европа. Соломон. Хубаво бе! На кое място се в първа лига? Ще завършат ЦСКА. 48, според вас. Ти ли ги питаш? Те ме питат. На трето. Да бе, на трето. Нищо не. Те ще са по-доброто ЦСКА. Дали? По-симпатични са. Айде, няма, то няма време, човек. Пускайте Пипо Костов, прав си. Къде е Ивана? Няма я, идва. Идва ли? Ми идва. Пипо Костов. Макар, че той този сезон нищо не е направил. От 4 мача, всеки път влиза. Да. Уики, Прайм, Момент, Стоичков или Кройф? Е, много ясно. А, смисъл... После ще му кажа. Да, не знам къде. Ако си бяхме вкарали в началото... Ма то винаги е така, винаги е така на пес. Вижиш? Соломон. Мале, Соломон ми е най-добрият играч. Винаги влиза и вкарва. Дяли каква тупалка, да, човек? Да, винаги влиза и вкарва. Наляво, отясно... Има време, има време. Аз като обик не знаех, че така ще... Да. Давам макс. Нали? Да. Хайде! Или те ще ни вкарате, или ние ще вкарате. Еми да. Ще има още един голф матч, аз ви казвам. И аз ви казвам. Заедно ви казваме. Здравейте, хора! Ние заедно! Аре, бе! Те ай, си подават. Ай, класа си казва думата. Това класа, бе. Айде, петичка. Не знам къде. Много добра атака, много човек. Много но направо ми стана пишка. Много яко. Еми, виж. А, майко. Виж ки по едно, по едно. Еми, брат, ние така мога да играем. Виж, ако играем цял матч така, всеки ще бие. Ама, защото сега не четем? Еми да, защото си играем, ама то няма как да... Е, да бе, да, ние греме да четем. Е, ние ще четем след матча. Абе, и по време на матчите. А! Довършвай сам! Карай, бе. Как, какво направя, брат? Аз сте футболиста, викам. Еми, не можах. Аз съм виновен. Има още.
на Христо Рингов беше само. Мисля да го центрирам. Чакай. Давай. Това е нашия момент. Това е момента на сините. Ей, Комила! Ей, иди аут! То за какво е пипа, брат? Майко даде аут. Майко даде аут. Абсурд от гол линията. Ей, то за какво е пипа? Много мраза така и във FIFA правят така. Ай, бягай от тук, човек. Това е това беше много тъп матч. Ай, ако беше моят джойс, чак да го фърна. Е, това не е честно, много човек. Разочароващо беше това. Два пропуска в края, гледай, два точни удара, два човек гола. Човек на тази трудно всичко вкарва. Всичко вкарва, да, и е дразнещо, защото ние не можем да вкараме всичко. Тот нам бие 2 на 0, нормално. Какво правят другите боски? Как ги скипна? Берое падат. Падат, ЦСКА падат. Лудогорец падат. Всички падат. Ма ние не трябваше да падаме. Не трябваше, трябваше поне хикс. Няма да я сваляме тук. Виж сега, 3 матча подред те не са спряли да играят цял сезон. До кога ще е такова, бе? Ми, не знам кога да кажеш. Мяре, последен матч да си... Добре. Да си го спечелим. Добре. Докато не спечелим до утре. Да. Е, пускай се. Последен матч правим, защото стана 11 часа. И спираме. Същите играят. И Кико няма да играе. То Кико... А, виж! Кико Макдолов излиза, Кико Феминия влиза. Защото той, виж му скоростта. Виж му скоростта. На синия е Кико Макдолов и виж на тоя. Много добре. В смисъл, много по-добре. Не, че е много добре, но е много по-добре. Ивана, какво правиш? Още един играч, Стефан БГ. Стефан БГ, благодаря ти за членството. Е, днеска много членове. Да, бе. Днеска, ето, виж, спонтанните стримове са добри. Локо Повдив бие се 1 на 0. Добре, Денка. Възможно и цяко, кога ще стримва на Майнкрафт. Не знам. Ванка. Виж, ама почти през целия стрим 500. Да, да. А пък вчера 300. Да. Дето го планувахме. Да. Според мен след вчера доста повече са получили днеска известия. Може да. Защото е имало вчера стрим. Да, и защото е редовно. Руша редовно. Стефан пише, че 5 минути се е молил на майка му, за да стане член. Ма защо така? Като не ти дава, не ти дава. Защо се молиш? Е, му е дава в това. Ма. Може да не. Ето, чак сега излезе Гриша Мапс. Ей, що му го казвам. Виж колко хубаво играхме в края. Не заслужавахме. Ама, по принцип, можем винаги така да играем. Да. Защита ни е малко тегаво, защото не сме свикнали двамата. Да. Аз не знам къде да се места понякога. А човек, имахме 200%. Да, да. Да не кажа 3. Три, да, три. Какво да не кажа? 300%. Ма забеляваш ли как след матч в Европа? Да, това сме някакво на стрим. Ми да, защото... Това не е втория матч в Европа и за втори път падаме тъп. Как даже не ме чака да се ликтира. Би! Много вратата. Това като мова там, дед... Нали пресъздавахме някакви? Да, някакви. Да. Когато само, пресъздавахме голове, трябваше на Христо Йово да вкарам гола. И такъв се опитвам няколко пъти и Уики, е така, само че трябва да оцелиш вратата. То все едно ми дава наставление как да я направя. Ти дибо. Уики, един приятел ми каза, че си го прибил. Това е новина, Уики прибива деца. Представяш си, верно, да си го прибил? Не. Аз, виж готово, Тодибо открадва топката и отново Христо си подава сам. Нова ме сърби, но се обаче продължава. Мизерник. Найджел е надут. Трябва да го свалим на земята. Те вече от толкова няма какво да говорят. Ама... Ей, цака, Луки ме прибиха. Да. Ние обаче толкова махнахме Тевес, уж да вкараме някой... Не сме си подобрили, имам преди, че не сме си подобрили състава толкова. Да. Покажи Гришо, като свърши стрима. Само Адама Траоре. И той нали минава отзад? Адама Траоре само, дето дойде.
Дето не е малко, обаче. Е. Ивана, хафвай! Брат, не ми селектира играча. И това не е честно. Той е малумен то! Виж го! Виж го то! Виж го! Аз мислих, че ще тръгне към топката, той... Това е много тъпо в тази игра. Откъде знам, че няма... Айде да обръщаме. Човек, ние Берони бихме... Много тегъв сезон се очертава, ако така играме. Ама, сега това беше страшна тъпотия. Защото играча не знае, че ще вземе топката. Сега, Киков е миния. Ивелин Попов. Гаре по-бързо, бе, бавняр. Карагерен. Към Петрович. Спокойно, Христо. Има ли фенове на Локопори в чата да пишат? Те сигурно се кефат сега. Е, да, нали? Казаха, че ще паднем. Аре! Много се забави. Ма, не съм, да, ти видя ли кой е тисна? За играч се забави. Много тъпо. Понякога играят много добре. Е, виж го сега. Да. А, видя ли как... Видя ли как се разиграха нашите след 75-та минута? Да. Защото падахме с 2 на 0. Дали заради това? Еми заради това е. Да стане по-интересно. Може и от нас да е, ама се съмнявам да е само от нас, защото ние през цялото време... И от нас, защото ние се концентрирахме повече. Добре, айде сега се концентрирам. Трап! Майко! Ужасен трап. Човек, това е най-лошият трансфер. Не бе, как бе? Ти го изкарай за това. Той не може... Май не е толкова лесно да, лесно да играете на адекватна трудна. Май не е лесно да си тъп. Теби. Какво значи адекватна трудност? Вие видяхте как играхме с Челси? То, не, то е един, то другото вижте не пише. Да, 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 един тапанари. Да. Трол. Един трол. Още повече е много по-трудно двамата заедно да играем. Ама айде, какво му обясняваш на Димитър? Глупака. Ма той му обиди! Той му обиди! Що не те обида, бе? Ти как му обиждаш, бе? Прочти това, ако имаш 10 000 лева, ще ги дам на Димитър. Е това, ако не е скрип. Не, просто се слаби. Ало, напускам стрима. Това всеки ги кушете в тях, човек. Защото сме слаби. И става скоростта на Саймон. Ивелин Попов се втурва. Няма, аз затова виж, аз не исках да подам, ти каза, че се втурна и затова подавах. Знаех, че и той се втурна, обаче спря. Не! Трябваше да е за други. Ми да. И той какво е пипа то? И цър бил ли си в лайфа на Лъчо? Сега се хваля на целия квартал, че съм член на Ицака. Кой лайф на Лъчо е? Много слабо. Първо по време за сините от София. Втори пореден матч губят в резултата. Редуват силен след слаб сезон. Слаб след силен. Сега Найджел Робърт абсолютно самостоятелно. Какво ще прави там сам? Не пуснеш едно напред. Защото те са едно назад. Чао да сънувате кошмари. Пише Ваня Маринова. Ей, мерси Ваня. И ти? Айде, Найджеле! Так, теслите са брутални, човек. Какво значи? Теслите. Е, брат, това е абсурдно. Къде видя фал? Нямам идея. Такова ще е и второто. Стига толкова. Не, честно. Айде, някой. Другото играйте е адекватно трудно. И това сега ще го запомним, защото е тъп. Ама бихме... Сега на тази турно ще вземем всички купи заради това. Да. Подай. Не подаваш, добре. Това ако бях, те ще го вкарат. Не, защото виждах, че не ми влиза, за какво... Не ти влиза. Еми... За какво ти я подам така? Айде, взимаме. Ние получили ли сме фал? Въобще? Не сме. Съдята е лош човек. Момчил Цветан. Утре ще има ли стрим? Не. Виждат го само симулантите от Леск София. Кое? Във всеки матч доминираме. То не доминираме супер много. Да, така е. И цак да си тъпне е престъпление. Верно е. И аз за това съм на свобода.
Хайде! Хайде всички! Чакай, бе, спокойствие. Ние не играем много спокойно за това. Ние сме се напрегнали. Ето виждаме скоростта на Адама Траоре. Ах, так му подал. Изложи се, изложи се Адама Траоре точно когато казах скоростта му и той се оказа. Ами, не е първият играч, който е играл в Висшата лига. Знаем, че от Габриел Бертан беше в Левски. Тогава Адама каза и аз искам. Да. Пас. Попов, хубаво се обръща. Хубав! Рикошет! Ще има ли награди утре? Не знам кога ще са тия дни. Айде сега за учения корнер, който не мога вкараме заедно като сме. Отиди там. Отивам с Адама, защото той изкача. Но то май не трябва да хода, защото... Е! И защо не скочи с глава? Ма ти цъкна ли удар? Е, цъкнах. Не видя ли, че е ритна с крак? Вместо с глава да скочи. Заради вас започнах да харесвам Левски, пише. Е, благодарим. Какво за Анди Студио? Какво мислите за драмата на Коби и Анди? И каква драма, брат? Той единия хапе, другите бягат и си трият коментарите. То не е драма. Единия го прави за гледания, а другите се притесняват. И нищо не правят. Симон. То не е война. Е, виж сега Попов се върти като пумпа. Липсва ни Тевес. Може би Христо Рингов ще стане титулярният. Кам. Ах, леле. Няма повече. Няма. Няма. Ще е хикс този матч. Не, победеше. Победеше. Айде оцели вратата. Най-добрият в Европа не може да оцели вратата. Най-добрият в Европа е слаб. Да. Смята и другите. Не, няма го продавам. Няма как. Айде да го продавам. Кога подпитна само ми кажи. Сега Найджел Робърта. Защо подпикваш? Тук имаш, имаш. Е, не много достигна. Много са се затворили, човек. Те са макс надолу, човек. Ай! Те са макс надолу. Еми, те знаят, че играят срещу носителя на Шампионската лига. Трябва да намерим пътя към вратата. Още. Взимаме. Мале, то не са ми напред с тази стена, бе. Еми, правилно са изиграли картите. Един гол. Но Найджел Робърта! Връща ги в играта, ще я посочи среден пръст. Евгений, кога ще излезе новата песен? Не знам. Като я направим. Ето че е Левски. Да сменим ли някой? Ти си тренера. Не. Добре. Ние сменили ли сме някой? Не, продължаваме атакуващо. Е сега 70... Връщам. 75-та минута може да сменим някой. Добре. Ивелин Попов разтегля отново към Христо Стефанов. Имаш, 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 имаш. Е, чакай де. Виж, не исках тук. Манената. Той взима. Подай! Айде! Айде! Димитре! Къде си? И той го няма вече. Виж Петър Хъпчев как се радва. Как му е... А, ето как го. Е запомнил. А, той сега си говори други неща. Ето че Стайн Спиринг донася мечтания втори гол за сините. Но Левски трябва да задържи тази преднина. Труден наистина ще е този сезон. Ще бъде изпълнен с драма, естествено. Това искаме всички, но в крайна сметка победителят да е синият клуб. Поне аз така искам. Чакай да я финтирам. Ще подам на Траоре. То пак аз съм. Имаш. Хайде! Кико. Виж, Кико е бърз, много е добре. А това Макдолов нямаше да се върне така? Нямаше, той щеше да се е спънал. Сега Касерес. Още. Ивелин Попов, дали ще върне? О, какъв хубав изстрел на Ивелин Попов. Бе, що бие с вътрешен, бе, човек? И ти как искаш? Ми не исках с вътрешен, исках бум. Искаш с външен. Прав. Ми прав си. Взимам я тая. Скачи! Симоне! Найджел Робърта! Имаш! Попов! Как се подавах пак? Не знам какво да правя. И 463 още, да и без да сме такива някакви. Цака е играч, бе, вие какво си мислите? Нищо, никой не е цак. Айде, Димитрев, чата пошък. То кой е Димитър?
О, къв пас! О, Аджо Роберта! 3-1! Фантастичен гол! Ето, брутално, че Левски, Левски се разигра и успя да спечели този двобой. Естествено, няма какво. Найди Роберта, ето, критиците на полувремето му говориха. Чай да видим, виж, виж. На полувремето критиците казваха, какво става с Найджел, къде е най-добрият футболист на Европа? И той се завърна с 2 гола, каквато палка, разстреля вратаря. Ван Дал с плевен отзад пише. Десислава Маркова се радва, защо не направите общ канал? Той цяк ще има 150 канала тогава. Освен това и какво? Какво ще... Той е същото. Да. По-добре си развиваме това, дето имаме. Да. Един друг. Е, ние не сме направили никакви смени. Няма да правим. Ние сме доволни от тия. Той Петър Хупчев ги е надъхал на полувремето. Все пак в България нямаме загуба още. Е, Найджел се изморил. Гол, гол, гол. Але, але, але. Ум, дос, трес. Как але, але, але. Ивелин Попов. Мъжки, мъжки играе момчето. Имаш. Още. Къв е тоя пас, бе? Аз не съм с някакви такива менал пасове. Не, просто е бастун. Макико Феминия, много ме кефи. Цанко, не съм напуснал Сампи, може да видиш вчера началото на... Секунда. Ама ние сме говорим с 2 гола. Мога видиш началото на вчерашния стрим, там обясних. Всичко е точно като цяло. Ей! Даже сме в много добри отношения с Якоб. Но не съм напускал аз. Ето че обращалката беше на лице след слабото първо по време за Левски. Излязоха сините и Найджел Робъртс с 2 гола. Петър Пенев сега пише: Уики, вчера те видях да крадеш от Калфан. Сега пише: Ицак, вчера те видях да крадеш от Калфан. Да. И хората ще си вярват, аз не съм ходил в Калфан от 5 месеца, примерно. Ема той преди малко пише Уики. Той, да. Това е някакъв, дето е... Еми някакъв за бан. Да. Къв? За бан. Аз бан. Чух габан. Да, габан някакъв. Защо, когато някой донейтна, само на него му четете коментарите, моля на другите им ги четете. А, Дейслам, ако не съм спрял да чета от началото на стрима, с изключение сега на последните 2 мача малко и пак четох, да има не толкова, даже ама супер много. Казах Дейслам Марков. Може да върнете назад, стрима супер много коментари. Още повече на тебе ти чета, защото си член. Да. И затова... Да, между другото, тя веднага се появи в част и прочете... Да, и аз си прочетох името. Да, да. Ма, те е недоволни. Видях Гришо да краде кремвирши. Верно е. Защото той е от Лудогорец. Ха-ха! Лудогорец печелят. Какво прави ЦСКА? Спартак Плевен. 2-2. Абе, това е смешка, бе. Ми не казвай. Стефан БГ, Иванът се скара нещо. Не, бе, не на Стефан, на къв Стефан. А, добре. Стефан БГ ти е член. Да, да, ама, защото той написа смешката. А на мен Лики не ми каза комплимент. Той... Не, бе, той написа смешката за кремвиршите. Аз нищо не виждам това. Коста? Е, авокадо, какво правиш? Бац! Много поздрави от чат. Мерси на тях. Виж какво се фръцна. Ивана ще ме бие, няма да те бие. Никой няма да бие, просто съм изморена. На колко години си Ицак? На 100. Мали... National Team Squad Announcement. Ей, пак не избрахме национален отбор. Да. Нищо. Другия път... В канала на Wiki ще... Даже не правим факт 425. Да. В канала на Wiki ще стримваме. Т.е. Да. Той ще стримва, аз ще мимвам. Колко е часа при вас? 23.16. При вас колко е? И, сигурно и при тях. Wiki, прочи това. Кое? Как правиш това оголено лице? Аз съм Стас. Като кажеш, като си монтирам клипа, как? Да, обработва. Да. Ми добре. Не, аз в истински живот му имам си го увеличаваш, да. Благодарим на всички, че гледаха този стрим, на всички донейтери. Час и половина, кратичко беше, ама просто викам Wiki, какво ще правим? Той вика, не знам. Ба, играе ми се песи, той вика, и не ме ми се играе. Аз викам, аре да стримнем и стримнахме. Да, да, да. И така, аре, чао. Чао. Левски, але, але. Левски, але, але. Let's